Дарение от 2 леки автомобила и дограма получи районно управление полиция Свищов. Дарението направи Петър Ненов, председател на Международна агенция за предотвратяване на престъпността и политика за сигурност със седалище град Букурещ. Официалното връчване на ключовете на автомобилите се състоя през вчерашния празничен за Свищов ден. Дарение, състоящо се от 2 леки автомобила, единият произведен 2009 година, а другият произведен 2010, както и 23 броя прозоречна дограма, получи районно управление полиция Свищов. Дарението е предоставено от Международна агенция за предотвратяване на престъпността и политика за сигурност град Букурещ, представляван от председателя Петър Ненов. Той е роден в Свищов през 1968 година, но живее в Република Румъния. Агенцията е основана през 2009 година. Тя бе избрана да представи подготовката на Румъния и България за влизане в Шенген пред Европейския парламент. Средствата за дарението са отпуснати от Европейската комисия за сигурност. Официалното връчване на ключовете на автомобилите се състоя на 27 юни. Символично датата съвпадна с създаването на първата полиция в Свищов след освобождението на България от османско владичество. Нашата агенция подпомага страни членки на Европейския съюз с автомобили, техника, екипировка и други. Преди дни дойдох в родния си град и посетих полицейското управление. Видях, че служителите тук имат нужда от помощ и така се роди идеята да подпомогна полицейското управление в Свищов, каза вчера Петър Ненов, който връчи ключовете на автомобилите на директората на областна дирекция на МВР Велико Търново, комисар Живко Коцев. Сега ще връчим официално ключовете да бъдат използвани пълноценно автомобилите. И ще видим бъдещите резултати. Трябва да бъдат ползвани. За мен е чест да присъствам на този двоен празник. Честването 134 години от освобождението на Свищов от турско робство. И най-вече да приема това дарение, което е изцяло предназначено за Свищовската полиция. С тези 2 автомобила Свищовската полиция ще се здобие с 2 модерни автомобила и с дограмата, която е монтирана, залата ще добие един по-съвременен вид и ще изглежда с един по-добър европейски вид. Позволете ми от името на ръководството на Министерството на вътрешните работи, политическото ръководство и председателното ръководство, както и от мое име, да благодаря за подкрепата и разбирането, която оказвате в момента. И вие самия за да предприемете този акт означава, че високо цените професионалните действия на Търновската полиция и разбира се на Министерството на вътрешните работи. Аз самия знам, че вие участвате в редици дарения не само на структури като областна дирекция на Министерството на вътрешните работи, но и на други структури като ГДБОП. Лично аз се гордея, че вие сте един от малкото български граждани, които осъзнават потребностите на българската полиция и че сте успял да се реализирате, но за съжаление в чужбина, като сте учредил Международната агенция за противодействие на престъпността и национална сигурност. И още повече, че сте успяли да се превърнете в трансмисия на изграждането на взаимоотношенията между българските правоохранителни структури, румънската държава в лицето на Министерството на администрацията и вътрешните работи. И означава, че ние от тук насетне ни предстои да реализираме редица проекти във връзка с правоохраняването. Не трябва да забравяме, че Република Румъния, освен че имаме с нея общи граници, обща история, имаме завидна култура, традиции, обичаи, с които следва да се гордеем. И в заключение само ще добавя, че предстои да се приеме един съвместен план между Българското Министерство на вътрешните работи, както и румънското. В този план са набелязани конкретни мерки,
Някои от тях са свързани с взаимния обмен на информация, мерки по противодействие на трансграничната престъпност, по противодействие на организираната престъпност, която е особено актуална. Не на последно място това е битовата престъпност по пограничните зони и в тази връзка ни предстои изграждането на съвместни полицейски патрули, които да работят за гарантиране на сигурността и спокойствието на двете държави, както на Румъния, така и на България. Още веднъж благодаря, господин. Официални гости на церемонията по връчването на автомобилите бяха народният представител инженер Аспарух Стаменов, началникът на гранична полиция главен инспектор Петко Ангелов, началникът на районна служба пожарна безопасност и спасяване на населението главен инспектор Стефан Димитров, кмета Станислав Благов и заместник кмета Емил Димитров. Автомобилите ще се използват изцяло в полза на дейността на полицията, каза началникът на районно управление полиция Свищов, старши инспектор Момчил Златев. Двата автомобила първо ще бъдат зачислени за работа в районното управление в Свищов. Те първа ще преценим точно дали ще бъдат предоставени в охранителна полиция или за други нужди, но със сигурност ще бъдат използвани само изцяло за дейността на районното управление с цел предотвратяване, разкриване на престъпления и изцяло в, както каза и отчето, в съдействие на гражданите. Ние действително имаме нужда от автомобили, а и самия дарител изяви желание да осъществи дарение на два такива автомобила, така че просто съвпаднаха и предложението на дарителя и нашите нужди и желания. Подновена е част от дограмата, имаме уверението от дарителя, в едно бъдещо време да постепенно, поетапно да се подновява на цялата сграда. Да се надяваме да сме живи и здрави. Освещаване на автомобилите да се ползват от служителите на районно управление полиция Свищов безаварийно и със здраве отслужи свещено иконом Димитър Андонов.